По-добре да ляга. Има едно момче миньор, което загубило своите родители по времето на Трета световна война. Генерал Скелетон ги убил. И от тогава той решил да си отмъсти. И дошло времето и кошмарите са почнали. Не! Какво беше това? Генерал Скелетон! Много те сънувах. Един ден ще те намеря и ще си отмъстя. Ще ти откъсна малката пишка и ще гледам как страдаш. Идвам за теб, генерал Скелетон! Бой се от моето отмъщение! Взема храна. И после ще го убия, ще го накълца на парченца и ще го дам на гладните акули. Какво е това? Нека да проверя. Нищо няма да стане. TNT! Fuck you! Това е един от капаните на генерал Скелетон. Трябва да се спазя. Ще внимавам за напред. Ще му намеря тази диамантна кирка в задника, че дори Хиробран няма да иска да го убие с този грозен задник. Няма да му го познаят даже и по егенето. Нека да започваме. Ще го убия. Мисля да си обзаведа къща нова. Си купя нови мебели, нова маса. Ще си обзаведа кухнята. Отплеснах се! Трябва да се съсредоточа върху мисията. Още малко ще стигна до генерала. Ето, легловището на генерал Скелетон. Много се срещаме, генерал Скелетон. И със силата на Чак Норис! Умри! И така завършва историята на момчето миньор. Той е отмъстил за своите родители и разбрал, че трябва винаги да вярва в себе си, за да може да постигне всичко.